Ето го големия проблем, големия въпрос, който юдеите зададоха на Христос. Право ли е да плащаме данъци на Цезаря или не? Аз говорих за този въпрос преди това, от гледна точка на това, че и Христос им отговори не като технически въпрос и не като правен въпрос. Неговият отговор беше свързан с тяхната религия. На кого всъщност се покланяте? Защо имате в джоба си образа на Цезаря? Като ви трябва да имате само Божия образ в себе си и не да имате в джоба си образа на Цезаря. Това беше важен въпрос. Съответно, те се зачудиха. Още много неща могат да се кажат по този въпрос, защото едно от нещата, за които те биха се зачудили, когато той каза да отдавайте Цезаревото на Цезаря, а Божието на Бога. Следващия въпрос е: а кое е Цезарево и кое е Божие? Защото ако те бяха следвали своята собствена религия, всичко е на Бога, нищо не принадлежи на Цезаря и Цезаря трябва да отдава на Бога всичко, което Бог заслужава. Технически обаче въпросът с данъците остава. Трябва ли ние като християни да плащаме данъци или не трябва да плащаме данъци? Никога не трябва да разглеждаме този въпрос отделно от другите по-големи въпроси. Защото отделно, ако го разглеждаме този въпрос от по-голямата картина, от въпроса за държавата като съвременна религия, конкурента на християнството, ако го разглеждаме отделно от цялостния възглед за съпротивата на християните срещу тая държава, срещу тая идолопоклонска държава, винаги ще изпаднем в много сериозен проблем. Сега, ако човек се покорява на държавата през цялото време и се покланя на Цезаря, както юдеите правеха, да задава въпроса трябва ли да плащам данък на Цезаря или не трябва да плащам данък на Цезаря е общо взето лицемерен въпрос, защото ти вече всичко друго си дал на Цезаря, дал си децата в държавните училища, следваш държавните закони за всяко друго нещо и сега ме питаш трябва ли да дам данък на Цезаря. Няма смисъл на това нещо. Но ние трябва да разглеждаме плащането на данъци в контекста на всичко друго, за което говорихме. В контекста на място на държавата под Бога. В контекста на място на християните в техните проповеди относно държавата и така нататък. Важното в този момент е да разберем първо как трябва християнина да се отнася към данъците. И първото нещо, което трябва християнина да прави е да разбира, да го проповядва и да го говори открито, че съвременните данъци са кражба. Те са нарушения на осмата заповед, точно така, за кражбата. Ако на обикновения човек не е разрешено да краде, не би трябвало да бъде разрешено и на държавата да краде. Следователно, християните днес трябва да се противопоставят на държавните данъци. Това не означава, че ние не трябва да плащаме нито стотинка. В крайна сметка трябва да сме хитри като змиите. В някои случаи, за да останем производителни, може да се наложи да платим данъци. Плащането на данъци или неплащането не е едно от тези неща, които ни правят праведни или неправедни. Нали? Има по-важни неща от плащането или неплащането на данъци. Но нашата съпротива срещу държавата може да включва наша съпротива срещу данъците. Това означава, че ние като християни трябва да го обясняваме това нещо. Нашата съпротива срещу държавата може да включва съпротива срещу данъците и в случаите, когато това е възможно, без това да унищожава нашата производителност в обществото, ние трябва да се противопоставяме на плащането на данъци. Отговора на това нещо, едно възможно възражение на това нещо, което би дошло от църквите, особено от пасторите, е, че Павел казва в Римляни 13 глава: затова плащаме и данъци и затова отдавайте на всеки му, комуто е дължимо данък, ако е дължим данък, ако е дължимо мито и така нататък. Проблема обаче тук е, че когато някой тълкува тези стихове, повечето случаи тези стихове се тълкуват в рамките на съвременния възглед за данъците. Тоест, Павел говори там за данъци, Павел говори за властта и следователно Павел одобрява плащането на данъци днес и казва: да, плащайте се всички данъци, без въобще да се замислите. Но когато отидем там в стиховете, той казва следното: защото по тази причина плащате данъци, защото владетелите са Божии служители, посветени на точно това нещо. А преди това се казва кое е това нещо: възпиране на злото. Тоест ние трябва да сме наясно, че когато Павел говори по тази причина плащате данък, той говори за идеалния случай, в който владетелите се занимават само и единствено с възпиране на злото. Владетелите не се занимават с регулация на таксиметрови шофьори,
Владетелите не се занимават с регулация на лекарства, не се занимават с това да казват на кой какво да работи и кой да не работи, не се занимават да вземат пари от един да ги дават на друг, просто защото другия е мързелив и се пишло социално слаб. Не се занимават с това да вземат пари от един да ги дават за децата, за образованието на децата на друг или да индоктринират децата. Владетелите не се занимават с издигането на нова религия, да правят разни ритуали, да имат армия, от която няма смисъл, да имат сумати полицаи, които си пият кафето и не вършат нищо. Няма такова нещо, за което Павел да казва, затова плащате данък, за да може властта да прави всички тези безсмислени неща. Казва, те са посветени, когато са посветени на това нещо, да възпират злото, тогава за това плащате данък. И много интересно, след това Павел ги увещава, давайте на всеки това, което е дължимото. Съвременните данъци няма нужда да му увещават аз да ги давам, Павел да му увещава аз да ги давам съвременните данъци, защото държавата така или иначе идва при мен да си опре пистолета в главата ми. И ми казва, даваш данъка, независимо какво казва Павел. Очевидно Павел говори за нещо друго. Павел говори за ситуация, в която аз имам право да реша дали да давам или да не давам, и Павел ме увещава, давай. Когато е дължимото, когато те вършат правилната работа. И трябва да сме наясно. Павел говори тук в контекста на Стария Завет. В контекста на Стария Завет централизирани данъци нямаше. Нямаше данъци в контекста на Стария Завет, но хората доброволно събираха, за да имат за издръжка на някаква охрана, на някаква отбрана или на съд или на други такива институции, които възпират злото. И Павел говори в този контекст, давайте на всеки му каквото е дължимото. В рамките на съвременното общество, ако тълкуваме от нашия съвременен възглед, тия думи нямат смисъл. Павле, и да не ми кажеш, аз трябва да дам. Защото те ще ми дойдат до къщата и ще ми вземат къщата, ще ми вземат бизнеса и така нататък. И трябва да разбираме, Павел не легитимира съвременната система. Павел говори в контекста на друга система, където данъците са доброволни, където ние издържаме тези функции на властта по доброволен път. И от тук вече стигаме до това какви трябва да са данъците в едно християнско общество и каква трябва да е издръжката на властта в едно християнско общество и за какво общество ние трябва да проповядваме, да говорим, да агитираме, да насърчаваме като християни. И то общество, в което няма насилствено изземване на данъци от страна на държавата и даването на парите за не знам с какви неща. Както говорихме по-рано, за децентрализирано общество, в което децентрализирано общество местните общности доброволно събират средствата, необходими за поддържането на реда в това общество. Когато имаш децентрализирани общности, когато те са достатъчно малки, хората са готови да дават, защото това е техния квартал, това е тяхната общност, това е тяхното село. Те за това дават. Когато парите им не са взети от централната държава, за да изхранват тонови от бюрократи в София, тогава хората на село или хората в малките градчета или в малките общности ще си имат пари, за да могат да си поддържат реда там. Защото те няма да поддържат, да издържат улиците в София, няма да издържат някакви централни банки и така нататък, те ще си издържат собствения си град. Когато на тия хора им се върнат всичките тия пари, какво си мислиш, че ще правят те? Тия хора искат да си имат реда в собствения си град и те ще дават пари. Библейският възглед за данъците е следния. Данъците трябва да бъдат доброволни и то в рамките на тая децентрализирана държава, за която говорихме. Това е библейският възглед. И това ние трябва да го проповядваме от църквите си и това ние трябва да го говорим и теолозите да говорят за него. Поне тези теолози, които разбират, че Библията и библейския закон се прилагат за всяка област от обществото.